Хайде да сготвим заедно за бъдни вечер в Англия, но първо да отидем на работа. Точно така, хора, днескашният влог започва рано, защото се подготвям за работа. Днес смяната ми като фармацевт е от 9 сутринта до 6:30 след обед и е денят преди бъдни вечер. Правя рутинните неща, изкарвам си прането от пералнята с нощи, защото съм бягал с тези дрехи, вижте тук и рупи и всички кашони, които трябва да бъдат пакетирани за потелхата. Да, когато няма време за пазаруване, доставките играят важна роля. Около мен хората от дома готвят всякакви вкусни манджи в подготовка за утре и аз си мислех, че ще мога да си изготвя всичко на бъдни вечер, т.е. утре. Вие вече го гледате днес, но нещата се промениха. Отидох на работа и разбрах, че нямат фармацевт за следващия ден, 24-ти, защото никой не е резервирал смяната и много ми помолиха да работя и накрая аз се съгласих. Следващите кадри вече са от обедната ми почивка, където излезнах в самия супермаркет, за да взема няколко продукти за самите ястия, които ще бъдат на трапезата. След това се прибрах вкъщи и планирах времето си. Оказа се, че следващия ден, както ви споменах, ще съм на работа от 9 до 6, което означава, че няма да има кога да готвя, затова се прибрах и започнах веднага всичко да приготвям. Няма кой знае колко ястия да правя, просто нашите любими, т.е. няколко тави боб и една тава сърми, която започнах току-що, и просто ще умеся питата, която утре ще сложа във фурната, когато се прибера веднага след работа. Тоест, докато се изкъпя, тя ще стане готова, защото ако я направя още днес, утре 100% ще е на камък. Да, понякога и такива маневри се налагат, когато работиш по цял ден. Така се случи тази година. И докато готвя, си спомням всички бъдни вечери до сега в Англия, как с моята съкратирантка започнахме от нищото, буквално първият фасул, който опитахме, не можехме да повярваме, че се е получил и се пренесохме вкъщи. И днес вече сме по-уверени, нещата са готови, много се гордея със себе си и се радвам на гледката, защото въпреки дългия и уморителен работен ден и този, който предстои следващия ден, успях да направя всички тези ястия и с няколко украси на масата трапезата ще бъде много цветна и приятна. А най-важно е кой е около нея, нали така? Приятни празници!